Първо ви изолираха от естественото електромагнитно поле на Земята, продавайки ви обувки с гумени изолиращи подметки. После ви лишиха от естествената слънчева светлина, необходима на всяка ваша клетка, демонизирайки слънцето и карайки ви да се мажете с токсични защитни кремове на всеки час, както и да носите слънчеви очила, вместо да ви научат как да се излагате правилно, постепенно и здравословно на слънце. Казаха ви, че слънчевите лъчи са вредни и ви застаряват, но в същото време ви продават маски с инфрачервена и синя светлина за стотици левове, защото когато са продадени от тях, тези светлини са подмладяващи и полезни, но не и ако ги получавате безплатно по всяко време от слънцето. Казаха ви, че най-естествената вода от природата е опасна, защото може да има бактерии, и ви казаха да пиете хлорирана вода, течаща из покъртителни и често пластмасови водопроводи. Казаха ви, че кърмата ви, най-естествената и полезна храна за вашето бебе, не е достатъчна за него и ви продадоха формули с по-дълъг и притесителен състав от менюто на верига за бързо хранене. Предупредиха ви да внимавате като прекарвате време сред природата, защото има диви животни, опасни хора, змии, кърлежи, слънце и всякакви други опасности. Но нямат проблем с ежедневното ви участие в пътното движение от и до работа, както и до супермаркета. Казаха ви, че образованието е най-важното, но случайно забравиха да включат там най-важните знания – хранене, емоционална интелигентност, финансова култура и още много. Вместо това просто създадоха идеалната фабрика за послушни служители, лишени от критично мислене и креативност. Заклеймиха и посочиха с пръст всеки различно мислещ като конспиратор и всяка истина като дезинформация. Всичко природно и естествено нарекоха алтернативно. Научиха ви да не слушате интуицията и душата си, а да искате сорс. Живеем в най-модерните времена, а хората са по-тревожни и нещастни от всякога. С кой ли механизъм ще бъде заклеймено и движението? Или изобщо няма нужда да бъде заклеймявано, защото хората и без друго са смазани от стрес и работа и все по-рядко намират време и желание да се движат. Има неща, които все още не са забранени. Да си отглеждате сами храната, да си правите сами хляб с квас, да се движите, да четете, да се информирате, но механизмът е така задвижен, че от работа, ангажименти и стрес да не стигате до тях. А ако стигнете, да не смеете да говорите за това, за да не ви лепнат етикет конспиратор или хипи. И не, мили хора, не смятам, че това е грандиозен замисъл с цел вие да страдате. Това е просто бизнес. И то добър.